И какво става, хора? Доста се дразня, защото току-що направих доста як клип. Ама е мина 18-20 минути. И като видях, че е 20 минути, тръгнах да изрязвам част. Ама вместо да изрежи, натиснах изтри. И затова почваме да... Просто ви кажа, правих къща на дърво и ако се хвърля, не знам дали ще умра, но Али Баба! Не успях. И да видите колко готин клип направих, само че надминаваше доста 20 минути. И ми стана доста кофти, когато видях. И вече го няма този клип, защото без да искам го изтрих, както казах. И ми стана много гадно, защото имах шанс да... Зарежете просто. И ако може да ми кажете как в Mobizen мога да си направя така снимката на канала ми да е в Mobizen, защото много опитвах всички настройки, опитах, не става. А пък гледам повечето хора от Mobizen така си го правят. А пък не знам. Да, още една стълба ми трябва. Паднах. Колко яки неща направих в този клип. Само че го се изтри за жалост. Тук с мен са папагалите. Вече дори не знам какво да кажа. Казвах за къщата, казвах за Dragon BG. Какво ли не казах. Толкова дърва цепих, толкова разказвах. Дори казах и приказка. И какво? Изтри се. Къде сложих стълба? Наистина, къде сложих стълба? Все трябва да се покажат някъде. Да, аз след малко ще го щупя. Сега ще видите колко добра идея ми дойде. Ама пак трябва да... Колко яко го направих. Хоп. И направо даже сега да ще го направя. Саплингите. Ей, тук ще е покрито с листа. И къщата на дърво може Dragon BG тук да живее. Ако иска, може да живее при мене. Но аз му направих горе доста готина къща. Не горе-долу, а доста яка къща. А пак не знам, може пък до мене да иска. Не! Ох, помислях, че ще умра. И хора, благодаря за онази или онзи. Забравяй да ти прочита името. Дед ми направи, дед ми каза по-скоро, да се направя голяма кола и да не се изгубвам къщата, но вече твърде късно, вече направих такива. Но все пак благодаря за съвета. Съжалявам, че не разбрах момче или момиче си. Не можах да ти прочита името. Спри бе.
Добре, това го разбрахме, има тъпо стъкло. Има и вече почва наистина да се стъмнява. А, да, аз заспах преди малко. Този път ще съм клекнал, защото не искам отново да се изхвърля. О, не, още новина е, че минах. Супер. Не съм минал тук. Аре бе, защо не мога? Чакай, отгоре няма. Чакайте, че е доста бъгва. Тук са пък. Си. Не! Ай, стига, бе, тъпанарско нещо! Опа, аз пък за каквото е. Предишния клип ми вървеше хипер хубавото и сега този клип е като дори не мога, дори не знам какво. Че се дразня. Аз това го щепих. Ето, дори няма нужда да слагам факли, защото може да минава. Вау, доста яка стана къщата на дърво. Какво ще кажете? Сега дори тук ще сложа крафтинг. Доста яка стана. Едно честче. Само да видя дали ще... Как всъщност се правише това? Сега ще го намеря. Едно още ми трябва. Да, ще ида до къщата и ще взема. Аз пък толкова обичам да се хвърлям. Аз пък предишния ми клип от края на къщата скочих и не умрях всъщност, но паднах на едно дърво. И останах на половин сърце. А пък се хвърлям и падам на дърт и пък ми остават 3. Това е доста странно. Сега да не ми да казваш, че трябва да се връщам. Всъщност ще направя нещо по-умно. Доста се изпотих от предишния ми клип. И Dragon VG, нямам търпение да играем в този сервер. И ако се чудите защо имам диамантено блокче, сега ще видите. Да ви покажа защо. Аз взех ли изобщо диамантеното блокче? Не съм. Пак чакам да ви покажа. Пиле, махай се и ти се махай. Не, направо на вас ще ви изпека. Теб ще те изпека. С такова ще пека. И това ще изпека. 3 печки за 3 неща. Махай се, бе. Хоп. Хоп. И... Да, всичко преценено. Какво ще ми трябва с блокчето? Точно в този... Какво стана отвън, бе? Значи с блокчето... Ето това ще си имам. Само че ми трябва още доста айрон. А пък не ми се слиза. Извинете, но... Така ще играя. Супер, вече имам доста храна.
Надявам се да не ми е като предишните епизоди, е така някак се върти, но може би и той ще е такъв. Но като го видях, че са такива клиповете, ми ще направо от начало да започвам и 5 клипа. И направо ми стана толкова гадно. Просто... вас пък не взех най-важното. Тук мислите ли да е чест само за храна? Да, и аз мисля така. Ето къде съм сложил стълбата. Доста вече този сървър почва толкова добре да се развива. Дето нямам диамантени брони и такива глупости. Ако имам енчейдната диамантена броня направо, ще зомбите да ме удрят. Нищо няма ми се сваля хилд. Това може би всеки от вас го знае. Чакайте, че ми е доста студено и затова може да клипа да се провали. Но нищо. Ай, стига бе, колко такива искаш за едно тъпо отворче? Даже, чакай бе, къде е то? Ето. И отивам да си сложа отворчето и да взема тази храна в честа. Право, може би ще приключа този клип. Благодаря, че гледате това нещо видео. Не забравяйте да се абонирате. Дайте един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате и на DragonBG, и на Leonbu, и на канала на Gaming. И да.